Здравейте на всички от YouTube, аз съм SimpleCrafter и днес ще играем... Ти си SimpleCrafter, ма къде си? Да, и днес ще играя един мап, как се казваше, Super Pirate All Battle, т.е. това е един мап, който се обстрелваш с кораби, не с кораби, а с оръдия на кораби. И целта е на тази игра, който изгуби на който му се изгибят всичките оръдия, да загуби, а този, който му останат, печели, или пък който умре, губи, или пък този, който оцелее, печели. Но зависим. Това са двете най-важни правила в играта и кажи си името. Аз съм Роджайзича. Аз съм Багетурке и извън пирация. Да. Виждали сте го, играхме с него Survival. Сигурно. А ако не сте го гледали, вижте моя чанел. Гледайте го. Доста е забавно и смешно. И доста ужасно. Защото ни размазаха зомбитата отвън. Да, много ми лаги. Оправи се. Чакай, само Ей, Дуан. Застани тука. Не, ела, качи се горе. До това. Да, започваме се. 3. Чакай. 3, 2, 1. В атака! Няма да спечелиш това никога. Мама, аз като гледам лада. Да. Не си го целил уродието. Ама това беше толкова точно. И да. Айде. Бомба! Видях, че те нарани. Да. Ти никога няма да спечелиш това. Защото аз съм най-добрия в тази игра, въпреки че много ми лаги. О! Май ти разрушили оръдието. Какво? Аз го бях заредил, да си честен. Какво толкова? Това е моят шанс. За да му гръмна TNT-тата. Това е да ми взривиш останалите оръдия, не само там, където Какво каза? Опитай се останалите оръдия да ми взривиш. Опитай се останалите оръдия да ми взривиш. Прескочите! Майка, оцели! О, да. Целих ли то? Но не разруши нито една от оръдията, нито пък чест. Чествайте какво е безолище. АК-47 бой май. И Оцели. Нищо. Оцелих!
панното. Поне Си унищожи трябва да се с него унищожението. последен път. Сега Ти да не би да паднала водата. Знам. Аз съм Ти си момиче. много. Сигурно се. О, не, обърках! Не! Не, разруших 3. Не, 2. Не, 3. Разруших 3-те си оръдия. Не. Yes! Максимум, Да. Но все пак имам още. от максимум 4, нали? Аз имаш едно, аз имам 2. Превъзхождам те. Аз дори не съм сигурен, че това ми работи. Обаче не е обичан. Единствено сме. Да, отделите ударихте за воля. Чей, аз обладях. Какво? Ти половин сърце. Да. Взем по-малко половин сърце. Защо? Аз едно на едно сме. Ей. Аз Защото обладях. ти ми унищожи току-що едно враги. Читнах си малко пиленца. Маля, дано да не си направил нищо, дано да не си направил нищо, дано да си направил нищо. О, аз нищо не си направил. Качи си, бай-бай, бейби. Да. Не. Нищо не тя. И във водата падна машинка. И точно веднага ще бъдеш така. Сега заставам дале. Сега заставам дале. Само хора, палата и гледам някакви тия ги пала водата. Нищо не ми направи гръмна във въздуха. Как та гръмна хубаво. Знам, Пуснеш ли на дем? как гръмна. Знам, че ми е гигантски тия. Та-дам. Тя трябва да сложим така кучка по командите. Как има? Какво направиха? Искам да ти чупя едно нещо от корана. Знаеш ли? Ти знаеш ли, че не направи нищо? Yes, Ти дори не оцели. печеля. Аз само си гръмнах всичко. Що да не съм направил? Още не сме свършили. Знам обаче как пече. Още не сме свършили, ама хич. Чай само тук имам някакви чиги да ми. Няма отговор. Добре, взимам златния меч. И лъковете къде стояха? Единственият начин да бъдем равни е да победя тонката Два златни меча къде? на дуел. И то PvP. Аз съм добър в PvP, така че... И благодаря, че бяхте с мене. Ах, Владичък си отиде
Стив. Къде е Стив? Добре, трябва пагетники. На кораба ти и на небето. На На кораба ти и на небето. Къде се набирам? Също. Ей, още не съм свършил. Да, но Добре, още не знам благодаря, кой че печели. гледахте. За го Как се равнесим. победи на дуел? Какво победи? Е, така, за да преспечеля аз. Защо ми унищожи корона? Уморя. Е, аз печелих на пипито, а той на това. На такова, на... Е, на PvP-то. Аз печелих на PvP-то, а ти спечели на... Тоест, аз На такова, загубих. Да. И ще се видим на втори рунд. Стига да не мислиш, че това е всичко. Да не мислиш, че това е всичко, а?